Здравейте, аз съм Зайо, в разговора е Марио. Кажи нещо. Нещо, че добре. Дани го няма, да, понеже снимаме понеже 6 и 7 са един след други и затова него отново го няма. Той няма да се сърди за това, някой път ще прави епизоди без мене, без Марио по-отделно, така че приключения са едни и същи. Така, обещах този епизод, ето го и Марио. Давайте да си запознаете с Марио легендата. От толкова отдавна не сме се виждали, Марио. Аре, седим на кафе. Ай, Аре. аз ще бъда, Разкажи ми нещо за себе си. Какво спечели скоро време? ходих в една пещера, умирах много пъти, но открих 5 Я диаманта. говори и така по-силно, както можеш, защото ако не се чува случайно. Открих 5 диаманта, ако искаш провериш честа. Знаете, той не е читвал, защото дори не е ОП. Аз също не съм ОП, но да мога да се направя от конзолата, която съм отворил сериал. Обаче, наистина казвам, не сме читвали, не сме правили такива работи. Всичко, което съм казал, беше нали с грас тогава. И това беше просто защото исках пиленца си, ами... Не, така за кеф не съм си дал диаманти и такива работи, да речем. Просто си сложих грас, сложих пилето вътре в стаята и махнах грас и сложих дърво и си оставих пилето. Това беше единствено чи до всички епизоди, които сме правили. Така, Марио, кажи още нещо интересно, ма пак по силния начин. Нещо интересно. Не знам. Може би ще направя апдейти на къщата. Аз имам няколко идеи, да може да си го направиш някакъв по-интерес. Я. Добре, аз през това време... WTF. Добре, отивам да имам някакъв грас и кобълстон. Да, някой казва, не оставя вратата отворена, някой ще те шибне отзад. Не, няма да се притесняйте. Добре, изхъбих 7 стъкла за нищо. Никъде не тръгайте без грас и кобълстон. Аз винаги си ги имам в мене. Ето виждате, много неща трябва да се поправят. Казах, че този епизод ще ги поправям. Това не знам как го поправя наистина. Така. Обаче Дани е направя една грешка. Каква грешка? Тук. Една глупост. И сега ще направя ей така до края. Нали все пак. Значи няма да е в този епизод строенето на стена, да се получи нещо като селце. Обаче ще го направим наистина, не се притесняйте. Ето го така се получи нещо като ОГ зомби. Ара. Е така обича да направя. Готово. Така, тия торчове, по-точно този торч. Обаче между другото в пещерата загубих и много торчове наистина. Което наистина съжалявам. Вижте Дани от страх какво е направил. Го мързи да си запълни дупката под къщата. Обаче го е страх да не се спалват най-вечни цигани тук. Съжалявам ако съм дискриминирал някой цигани, който гледа клипа. Не се спалват някакви зомбици тук. И вижте как си го остава като дупка и го остава светен. Обаче този паяк напира да рапира. Я, виж колко съм оригинален. Ти вече говориш силно по-силно от мене. Върна е. Да. Ти някакси като си доближи така микрофон преди малко и вече така ти остана. Така, попечелих. Я виж какво съм направил, Не дей. Зомбите могат ти влият в къща така. Бе, не Мой човек, ако първо някой те подгонил и дойде така и ти се блъсне във вратата, опи директно влиза. Да влиза. Е така малко да осветим пътя тук. Значи то цигани, аз чакай нали. Пак се изцепи. Голяма работа.
пик. Ще става да живееш, че съм добре днес. Така, отиваме в честа, да напираме. Вика, че съм добра днес. Така, това тук няма. Това тук. Така. Сега ми трябва клечки. Доста, много. Алата в клечки. Алято в клечки. Така. Така, 2 по 64. Аз се изпеча малко голд. Някой знае ли как спре компас? Аз... Не, то компас е с редстон. Виж пред часовник. Не. Компас как спреш? Компас с редстон. Имаш? Имам. 2 по 6. Желязо. Да. Часовник не ми трябва. Аз не виждам времето. Ще потрябва. Е така, 18 ще стигнат. О мага! Това? Мага, вместо огради направих стълби. 2 по 64 прецаках, представи си. Олеле, майко, как можа да направя така прости обяснения? Райдра се въглище, гори още. Така, тук и тук. Станах по 20. О, така и така. Сега да видим какво ще стане така. Ако ти трябва да стълби, само кажи. 7 го. Лапис возли, кому направя? Така, първото, което ще направя е да го града. Но, тук ще бъде вратичката. Да, знам, че това е много прецакано, така не се притеснявай, че го оправя. Компас. Така, дами и господа, имам. Идеално стигна. Може да кажеш просто хора. Съмнява се някои дами да гледат клипа. Но все пак, ако има някои дами, които гледат клипа, да пишат, да знаем вече да казваме дами и господа. Ред, този компас верен ли? То сочи към твоята къща. Той сочи където е спаунпоинт. Поне така си мисля. Вече ако си нещо апдейтна, не знам. Поне така беше пред. Бе, си го имам. То какво искаш? Желязо и редстон? Да, значи сега ще кажа. Колко желязо? 1, 2, 3, 4 желяза. И едно редстон. Да. Добре, имаш и редстон. Имам 2 по 64. Ай ми направиш на мен компас. Ти служи желязо, аз по-ще говоря. Чакай да видя дали имам. И аз така да си имам. Им. Това ако се чуят някои хора защо го правя, към мраза в ръчащите рои. Ако някой се чуи това за какво го правя, защото иначе нямаше никакъв смисъл от оградките. Така им, че изглежда готино. Къде си елата и това? Върли в моите дела тук къде. Ем, че изглежда готино, ем, че изглежда готино. Мерси. После ще го върна като отива вкъща. Че също не някой зомби или там, който иска ми прецака цял. Това ли? Да. И от ваши, докато вие не си направите. За известно време ще видим, се разберем. И не някой зомби да дойде направи така бум и влезе вътре в това. А та врата готиното е, че сама затваря. Така, ето. Само, че трябва да изкърта и дървото, не ми някой скочи от дървото. Сега трябва да си направя на кофа. Тук чувам зомби. Тук има лава. Лава. Сега не помня къде беше пътя. А, ето го. Така, нещо е такова, добре се получава. Знаеш какво? Така, само да видим сега как ще оправим полетата. Вау, откъде ще то пая, бе? Ще дона сам.
От тук. В момента правя една глупост. Омага. Познай какво намерих. Голд. Аз имам много. Аз си направя между другото и такова. И пистолар щяка. И така глупо. И часовник. Аз му че така е пистън. Пистените. Също май никой не съм ги използвал за такова. За А сега трябва да избирам между това, кое ми е удобно и от това, кое... Между това, кое ми е удобно и между това, което ще получи повече продукция. И мисля избера това, което ще получи повече продукция. Естествено. Защото голяма работа, като натиснеш шифта, пак няма да ги кърпа. Ма не, също се бъде едно и също е сигурно. Всеки случай. Така. Сега ще покажа също и моя стил. Не знам дали други хора го правят, просто винаги така съм го правил, не знам дали съм го видял от някой. И затова викам моя стил. Направене на такова. Развиете. Някой път като зацепа така и си забравя мисълта. И кажеш, да, разбирате. Да, по-бързичко така. Ако някой не разбира, съседи. Сега някой ще му каже, ти си тамана, така и така. Така се ми трябва алатово желязо. Чак по толкова... Къде ми е желязото? Не съм го взимал. Омага лапи се възли. Папо ми. Къде ми е желязото? Не съм го взел. What the... Омага няма желязо. Не съм го взел. Ми къде отиш? Имам 40. Оле, направо ми падна. Калко цяло. Как се казва? И още една за щастие. Какво? Отдавна, винаги когато съм си правил такова за Weed, винаги съм го правил така. Така че не знам ако някой друг така го прави да каже, ти си го видял от мен. Не съм го видял от никой, просто... може съм го видял, не се сещам в момента, ама... Просто винаги така съм си го правил. Поне не се сещам от кое съм го видял. Така. И най-мраза водата да ходи на някъде. Примерно аз искам да е така мирна като тази. Трябва да се разтича. И такива, кои ги мързи, примерно като Дани, особено. Ще го мързи сега да си прави път така допълнително такива глупости. Просто си остава си тече и това. Тук се кърцат някакви. Ето виждате ли, вече си я направих безкрайна вода. Това и трябва ще стане. Тотално се объркал вече. Почвам тук. Не знам, това е готин бък. Би трябвало да е бък, едва не ночи целялото, защото Web едно време го е правил. Тази година. Така, и сега, тука... Някой не го е правил ночи. Права така, там пичуете да се прави. И тука също го го прекопавам. И тия трите. И го пълна с сидове. Сидо? Така, пък ми го на мен да играе. Да. Така оправя това. Скапа. Чакай, още нещо трябваше да правя... Да, стих се. Бързо, като не съм го забрал. Сигурно се чува? Добре се чува, идеално. Окей. Май силен, не знам точно. Трябва да си по-силно да се чуваш. Докато аз някой път, като почна да си мрънкам под носа и забрал. Така, само че вие как се правиш това? Мисля, че беше ето така. Намра котко е трута, така прави кот си иска. Да, нали днес как го видях, човек, ужасно казвам това. 3. Да, така е идеално. Това също мисля, че в YouTube го бях видял това. Така си правя отстрани на къщите. Такива глупости. Да слагам улт. Изглежда по-селска. Между другото, от много места съм събирал предно идеи и така леко по леко и ми се получават къщи. Между другото, всеки път ми се получава различна къща. Правя една, то се получава друга и така. Всеки път по различен начин.
Главата е едно, пък като го правиш друго. Например, чай само да остави тия пусти. Например сега е това. Това примерно съм видял. Чакай само да го правя нива. Само лап възоли да лъжи. Мисълта. Значи, е това както видяхте камък и тук дърво. Е така дърво, отдолу най-отдолу камък. Защо камък? Видяли сте селските къщи, примерно старите къщи, как отдолу с камък и отгоре вече май тръгаш с дърво, не знам точно как се получаваше. И някакво такова готино. И това съм го видял точно от селата на тия, дето са на пъцата. Те си имат така отдолу, и оттам съм го видял и си го слагам вече почти на всички къщи. Отгоре дърво, а най-отгоре като за покрив слагам брикс. Обаче понеже сега е много малко и не съм ги започвал. А това отстрани е в някой клип на YouTube. Май да, така съм го видял. Това с лапис звери. Ще рече това. Лапис възори. Лапа звери. Искаш да намекнеш нещо да усещам? Нещо. Чакайте само. Не. Така, ето и вече... Толкова епизоди вече не помня кой сме. На 7. Май та се. Аз дята за моя истински дума. Така, сега, чай за какво видим тук първо да се изпразна нещата. Каквито не са ми ненужни. Така. Какво направихме? Сега трябва да си направя левера. Сега се чуете това. Ще ви покажа. И аз се чуда какво е. Х-О-Е-Ва. Хол. Как се чете, просто не го знам. Хол. Нещо такова нещо. Хол. Е така и така. Него някой път така ги правя, някой път така. Това вече не ме интересува. Обаче нещо, което трябва да направим някой път. Да направим нещо, като да пресъздадем първите ни къщи в Майнкрафт. Първите, аз мога да се спомня още. Ето, виждате ли този мазен крипър? Сега ще ми натъпчи цялата продукция. И сега ще направя нещо интересно. Не, интересно е нещо, каквото трябва да направя. Да го отдалеча. И да го прецакам. Гледайте първо да не ви чака някой друг крипър. Добре, не успях да го прецакам, бях само на 2 сърчица. И както видях в клипа, докато си го гледах, видях, че казвам квадратчета. Бъркам се, понеже съм играл много игри и те са с някакви квадратчета и правоъгълничета. И затова не казвам сърчица. Да го знаете всеки случай, обаче то ги няма и те това. Ето. Като знам как избухва този крипър и къде ми ги праща. Квадратчета, примерно на Assassin's Creed са квадратчета. Ара. Кажи още някой игра, Какво да не? Дето са с квадратчета тия глупости. Кръвта тия с квадратчета. Дота е правоъгълни. Не, на Лола не. Много е познато просто от някъде. На много игри сте с квадратчета. Не се сещам се точно. И се съм си навикам квадратчета. Едно такова квадратно. Едно това. Бе сидовете, ама не, за сидовете убивам. Аз имам 29. Какво сид? Да. Аз имам 2 по 64. Ето да. Аз ги обрах от това сърце. Не знам, според мен оцеляването се получи добре, т.е. то не е справено, но просто така да стука. И тук се получава много добре според мен. Знам вече колко хора са огледали и колко хора такова. Верно, че абсолютно на всички, на всеки трети клип в VBOX вече оцеляване в Майнкрафт, което е много добре. Обаче, това не е точно такова нещо като оцеляване. Да, нещо като оцеляване, ама по заглавие, по документи не се води оцеляване. Това се води приключения. Както виждате, случват ни са най-различни работи, губим си итемите от скелети, от крипъри, гърмат при нас. Марио и той се изчезва на някъде. Аз съм в мината. И се развива някакъв турски сериал.
Не, просто правим много действия, развиваме се, не може да се срещаме толкова. Да, наистина. Иначе тогава нищо не правим. Ще си направим една сбирка, когато горе-долу ще се развием още. Между другото в Майнкрафт не може да си максимум развит, там постоянно развиваш всичко. Ще направиш и... Не знам, не искам да говоря в бъдеще време, ще направим това, ще такова, защото знам, че много пъти, има много голяма вероятност да не мога да направим. Примерно, казвам се, че ми дойде да се сетих за това. Спират минета. Аз не мога да качам вече клипове. И Дани и Марио, защото сме на един същи нет. И няма как качам клипове. Обещали сме, това ще направим, изведнъж не може. И вие си утаняци, вие не си удържате на обещанията. А аз се опичам си удържа на обещанията, просто е гадно като не успея. Или просто не ми се занимава, или такива работи. Затова казвам нещо, което сигурно ще го направя. Дали ще има вече сезон 2, зависи колко ни стигнат епизодите. Надявам се да се развие много, не? А най-голямото нещо, на което искам да стане, е тия епизоди, които сме ги наснимали, а все още сме ги качили и вие все още не знаете за това, не? Ама има много епизоди, които сме ги снимали, ама не сме ги качили още. Защото ние ги снимаме един след друг, после ги коментирам всичките по едно и също време и ги качвам. И така, затова не съм ги качил. Примерно не е да съм ги снимал твоя ден и да не съм ги качил днеска. Е сложна работа. Ако мислите, че 30 гигабайта са коментира лесно... О, какви 30 гигабайта, аз имам някъде 5 епизода и още ще снимаме, които още не съм качил. В продължение на, да речем, 5 часа, ние се фащаме и почваме да снимаме епизод. И тези епизоди... Ау, шит! Смутения гръмна до мен. Повече няма да имам така свободна вечерта. Ти епизоди? Гледайте, то тръгнеш по един и с 1000 да скочат. Забрави си мисълта? Няма, просто искам да излезе от тези смутания. Тия епизоди, които снимаме, примерно 5 часа се фащаме и почваме да снимаме епизоди, ние не го правим така на сила. Сега задължително трябва бачкаме да правим 10 епизода, какво ще правим, мали? Просто снимаме, като ни омързи да играем Майнкрафт, пускаме да снимаме Дота. Да речем Дота или Fallout или каквото почваме да играем. И така, отскоро почнахме да качваме клипове. Тук преди сме качвали много в YouTube и така нататък. Отскоро качваме клипове. Видяхме, че нямаме особено много не харесвания ми, гледания, просто трудно е да се разпознае профила. Живот и здраве някой ден. Дано да имаме поне на 100 гледания на клип, че не искам нещо, което да е колко много. Аз че просто да ги наснимаме тия епизоди, да ги кача и да си гледам приятно вечерта. Не знам за какво изплямпах толкова много, не съм пиян, ако си мислите. Просто малко уведомение за това, каквото правим. Имате някаква идея. Марио, виж за какво ти говоря, виж, обърни се. Това зомби влезе през вратата. Понеже ме гонеше, аз гледах на топло вас и така стана бой. Каня дой. Мен зомбите не ме е страх от крипъра, не е гадно да не разби всичко. Виж, ти трябва да се отдалечаваш. Гледай какво ме гони, гледай. Не само. Какво прашка пак, бе? Как се правиш? Как се прави с флинтен стил? Ето го направи, не се тръгвайте. Ще ме пита за какво е това, ми да, не го има. Да, Марио, така обича си имайте ми, защото просто да ги има. Аз ще видя дали ще мога да се спаса на топло. Ще ми трябва още един чест. Спасих се, ама къщата ми да остане и тя жива. Така. Сега стига съм се увличал. И да започвам вече сериозно. Значи картинката е направи. Така, един ачивмент готово. Какво друго казах за този епизод, че ще оправя бъговете и пътя. Готово. Не съм го имал предвид да ви обяснявам половин час
глупости, които вас не ви интересуват. Вече не може и някой да го интересува, да. Ама... какво още? Общо взето. Чак ще изчакам да стане светло. Си трябва. Не, ти казах колко много е. Така. Какво още продължи? Още какво е? Значи стени. Трябва да направя кофа. Значи аз имаме. Ама не, те идва, защото... верно, ето сега, що Дани като каза си направим тунели отдолу, защото трябва да си идваме, да не видаме. Добре, значи от тука, нека обобщим какво направим. Значи направихме градинката, не градинката на това. Направихме си къщи от цареве, така това вече го броим просто... Излизай навън и ги би бързо. Няма нужда, по-добре си мръд. Какво още? Добих още някои неща. Общо взето главно градинката. Така, ще направя ферма за животни. Следващия епизод ли да я направя? Да, следващия епизод ще се опитам да я направя. Не гарантирам дали 100% ще успея. Чакай, аз имам уит, имам 2 уит. Ако ти трябва само... Не, аз имам. Така. Не знам колко дълго стана клипа, човек. Аз ще направя на... Ще започна сега. Само да кажа. Имаш ли луд, бе? Луд, какво беше това? Не, имам луд пленкс. Добре. От друг епизод, защото не знам колко става дълго вече. Сигурно всеки епизод ги правя се по-къси. Това беше всичко. Да, не знам, що го казвам да кажа. Това чувам, това и повтарям сигурно. Си измисля фраза, не се притесняйте. Така, това направихме за последния епизод. 7-ми епизод мисля, че този клипа ще го прибия в друг епизод. Благодаря, че гледахте. Аз съм Зайо. В разговора с мене беше Марио. Дани отново го няма. Със сигурност и в другия епизод 8 няма да го има. Ама от другия път вече той почва да снима епизоди. Ще оправим работа. Не се притесняйте. Чао! Чао!